И здравейте хора, аз съм Провин и днес ще играм Turbo Legend. Това е една нова игра, която реших да се изтегля, много ми хареса. Това е моята кола, не знам, още не мога да отключвам други. Аз съм едва на втори левел. И нека започваме, ще играем онлайн, да видим. Добре. Не ма интересуваш. Добре, браво, какво? Добре, извинете за това, но просто... Не, благодаря. Така, нека започваме с онлайна. Да видим сега в кой сервер. Ето в този. Добре. Аз съм в синият отбор, както виждаме и за нас 1-0. Добре. Имаме трима сини. Дано са добри. Не успях. Тази игра малко трудничка, така. Не бе, нали съм от това отбор, за какво се буташ? Да, наистина съм... Тук много се преобръщам, ама адски много... Добре, сега съм на врата. На врата! Греда! Чисти. Не! Не! Аре, махни се, бе! Гад, идиота! Този бая му лагва. Не, исках да ударя с задницата. И много съм крив. Мен лично ми е... Аре, пази вратата, бе! Браво. Матката. Добре, хайде. Това е много... Аре, стига ми бъгове. Гледай го, пак се бута това. Не. Край взеха... Как? Не. Как горе? Да играем адски трудно. Добре, даже не я ударих. Паскам ти, бе. Гледам как се бутат. О май гад! О май гад! Не! Как ти попречих. Добре, нека се връщаме към вратата. Ето за това. Това. Не! Греда! What? Не, бе! За какво така, бе? Не! Така, бускайте се, дайте. Не, бе, не си вкарвай автогол, бе! Как мога да си вкараш автогол, бе, идиот? Червения е бил. Или... Той как не можа да не се удари топката в него, бе? Големи играчи си имаме, бе. Добре, топката... Моля се. Добре, нашата май... Добре. Писнем от вас.
Това е first person. Добре, стига сте минали по... Добре, така нищо не се вижда. Не! Ис, аз си отбих. Добре, защо ме буташ, бе? Не мога да минеш покрай мене, бе? What? Така. Ядо! Гледай пак се. Но съм крив сега. Сам си я центрирах. Само я чакам. Удар! Аре, удари! Брат, носи прозе! Кам ти го честно, Сани вкарах. Не! Бати тя не му игра, бе. То не е част моя, а тия са адски зле, бе. Никой, брат, всичките лакови напреде. В кой шепа на врата? Гледай го, той идиот. Нека ни вкарат. Така, ти е добре, че са прости, не види. Не. Пази. Брат, съм се путата. Пази вратата. О май гад, аз ще си вкарам чист авто. Ще се... Аре, никой ли бе, само си... Не бе. Аре, имаш... Аз исках да засеча на нещо. Добре, това беше... в гол, и аз от тук. Исках да... но не успях. Добре, това не е едно добре. Топката веднага да е в червените. Дали... Добре. Добре, че... само брат размята топката. Аз се обърках вече някъде. Пак. Те да отбележа. Не! Драо. Свършихме. Добре, свършихме равни. Добре, нека изиграем още един онлайн. Добре, нека влезем в този. Разбира се, че съм синя. Добре. Кажи, че едно за нас. Карай! Yes! Добре. Влизам и гол. Това
Просто, дали, да. Само вижте. Какво завъртва? Чист Кристиано Роналдо. Вече аз го мразя. Не. Много добро завъртва. Газ! О, тук добре изчистих. Добре. Тази добре я изпратих напред. Само че кари от вратата. Добре, сега топката. Добре, как? Чакай. Пак няма да косне. Добре. Не, защо така? Докоснах я. Да видим сега къде ще отиде. Малко назад. Добре, нека. Добре. Не, за какво изчисти? Брат, много са зле понякога хората, дори и аз. Просто така тъпотия. Гледай, също. Аре, чистия, топа 5 часа се. Добре, може. Така. Сега. Топката. Да видим. Не! Добре, пак той вкара. Добре, аз за сега не съм вкарал нито един гол. Това беше също много хубав гол. Не, врата! Аре, брат, вратар няма ли е? Аре, как му ни вкарат от центъра, направо не ще гледам гол. Не, ще закрия на екран. Просто не ще да гледам гол. Не. Аре, мах се. Не, остете ми. Добре, пипнаха я. Аре, че и аз трябва да отбележа. Добре, много лаги. Кой иска я вътре? Добре, дали направих нещо? Да, направих. Сега, възможност. Добре. Добре, защо? Пак не аварих. Просто голям кръг. Гледай, забих се. Аре, брат. И пак. Добре, аз съм много зле на тази игра. Уникално съм зле. Брат, ти ще мръднеш ли, бе? Се ми заставаш пред мене, бе. Няма па ти дам. Турчулек ще вкара. Не! Аре! Не, просто не мога да коментирам това. Тия, защо? Само аз стоя. И двамата... О май гад. What? Yes, пропу... О май гад, стига лаго! Къде са? Тук се удари топката. Тук нека дадем. И газ! Тук газ! Чакай, аз съм от сините. Аре, мръднете, бе, мръднете. Добре. Тази. Гледай, то наша. Не, за какво ти е да играеш? Аре, газе! Край, вкараха ни.
Идеал. Не, топката ме мина. Добре, тия са тъпи, че ме следват. Добре, тук му я разкарах. И тук. Добре, идете блъсканицата. Добре, допълнително време. Не. Няма ти дам. Не, бе! Много бъркам контролерите. Не, бе, нека. Добре. Не. Аре, газа. Не. Идиот. Идиотите! Вкара си автогото. Да. Да. Той едва ми е... Аре, мани се от тук, бе. Бати провалени отбор, е. Бати чудото, е. Бати, аз съм голем... просто не ми се говори. Гледай. Правите, бе, брат. Гледай, не се бутай, бе, крайм вирш. Та изръмба. Да! Хвърчи като самолет. Аре, дай напред. Бе! Аре, да напред, бе! Глей, забравих и турбото, къде ми е просто уникално. Нека ни вкарат нещо. Плясници смотани. Бати играта, направо ми провалихте всичко. Бати неандерталците. Само... Ето се връща, ни играе ли, не играе ли, не се знае. С какво му е да играе, бе? Няма смисъл. Така. Да ходя и да си губа мачо. Аре, бе. Бати. Читърското нещо. Аре, вкарай. Да, ще вкара на бабин ден. Вкарай му лица. То няма как и да ги изравня. Гледай! Правилно не мога гледам резултата. Бати тапанарите, бе. Просто по-тъпи, прости от тия не съм виждал. Добре, нека видя. Така. Престърно. Не ми се играе онлайн с умния, които не мога играт. Това не е част моя. Ама. Добре. За какво пуснах така? Добре, нищо карай. Да, брат, аз влизам те... Интересно ми е как влиза па така. Аре, бутни па. Аре, бе, бутния на некъде. Абе, неандерталец. Как се прецака? Това е нашия, ние тук ще трябва да вкараме. Стой! Да, ако не ми лагаше така. Аре, значи... Аре, бе, бати!
Да, напри 50 салта. Дигопито. Аре, остави ми аз да удара, бе. Гледай! Не, просто не мога. Добре, що не мога като вкарам? Аре, дай газ, бе. Бати неандерталска. Майке му, бе. Добре. И това, хора, ще бъде всичко за този клип. Просто не мога с тази игра ми скъсам нервите. Пишете долу в коментарите, ако искате да игра още на тази игра и да гледате как не мога да игра. Как се дразна. И на вас сигурно ви е смешно. Но на мен не ми е. Гледай, пак ни вкарах. Добре, дано да сме ние. Добре. Ако ви харесва този клип, дайте един палец нагоре и се абонирайте за моят канал и до скоро!